Британски уважавани медии съобщиха, че Барак Обама, преди да напусне Белия дом, ще разсекрети данни за наличието на извънземни цивилизации. Обама е под натиск благодарение на основния кандидат на Демократическата партия за президент на страната Хилари Клинтън. Тя обеща, че ще разсекрети събраната от Съединените американски щати информация за извънземни при избирането й за президент. Години наред човечеството е въвеждано в заблуждение, обърквано и дори умишлено лъгано за наличието на извънземен разум, твърдят уфолози. Въпреки многобройните доказателства, очевидци, публикации в научни издания, политическите елити, военните и разузнавателните агенции засекретяват информацията за НЛО. Твърденията на експерти, че НАСА манипулира снимковия и видеоматериал от всяка мисия, и до днес не са опровергани официално от Космическата агенция на САЩ. Професор Филипов, една нова концепция за смяна на парадигмата започва да си пробива път. И участвахте в специален форум в Италия. Бихте ли ни казали малко повече за това си посещение? Значи, 7 и 8 май Италианската организация по изследване на НЛО, КУН, организира в Сан Марино една конференция на тема новата парадигма и извънземния разум, която беше разделена на две части. Едната част беше първия ден изследване на космическото пространство и търсене на живот, и втората беше извънземните и ролята им върху човешкото общество. Италианските колеги бяха ни подбрали, просто така го казвам, защото бяхме поканени 4 официални гости като лектори. Стив Басет от Съединените щати, който представляваше политическата част, т.е. документите, които са свързани с укриването и с контактите за извънземни. Гери Хезентайн, който е главен редактор на най-голямото английско списание, свързано с уфология, бивш полицай, 25 годишен опит в полицията. Мусио Басти, който беше представител на Ватикана. Значи, Гари отговаряше за парадигмата в медиите. Мусио Басти отговаряше за парадигмата в религията. И моя мюз, който трябваше да говори за смяната на парадигмата в науката. Тези 2 дена, освен лекциите ние, които изнесохме, аз имах 2 лекции свързани, Басти имаше 2 лекции, Стивън имаше 2 лекции, Гари имаше 2 лекции и имаше кръгла маса. Значи, ние на тая кръгла маса започнахме да обсъждаме пред цялата аудитория, ставаше въпрос, не става за закрита. Ставаше въпрос за това какво предстои на човечеството при един контакт и как ние трябва да промениме визията си спрямо себе си, спрямо това, което правиме, за да можем да отговорим на един бъдещ контакт, защото контактът предстои. Особено това, което беше разкрито от колегите от Англия, от Щатите, от Стивън и от Гари. Това са документи, които са свързани с огромно количество укривани данни от американското правителство, английското правителство. Значи оказва се, че те имат доста голямо напредък, т.е. говорим, че следващата година 70 години от Розвел. Значи ние ще го правим официално като честване тая годишна 17-та година. Но значи, там има страхотно много неща, свързани с контакти, с намерени доказателства, с неща, които показват, че ние непрекъснато сме били в контакт. Правителствата непрекъснато са ползвали някакви опции от тези контакти. И това, което Стив Басет подчерта, той каза така: ако американското правителство не разкрие нещата, то ние ще се надигнем всички в Америка. Защото в крайна сметка се оказва, че голямата пречка за един контакт в момента, за реален контакт, не е Русия, не е някой друг, това е Америка. Това те го знаят вече. Значи всичко това се укрива. Така е, че инициатива на Рокфелер, която е започнала преди 20 години, Рокфелер налива пари страхотно в тая инициатива. Той събира сенатори, събира
общественици, събира учени и събира хора, които трябва да му помогнат да изнесе архивите на Америка, за да може той да ги обсеби и да ги обработва. И когато Клинтън идва на власт, той се възползва от това, че Хилари Клинтън е била в управителен съвет на тази инициатива и те изнасят цялата архива в тази инициатива. Сега, когато Хилари Клинтън се кандидатира за президент, тя в, как да се каже, женска глупост ли, женско избързване, казва, ако аз стана президент, аз ще ви дам всички данни. И Америка, понеже е чувствителна на тая тема, те се захващат за него. Вторият човек, който страшно много вреди върху контакта с извънземни и който налива пари в разрушаването на обществата, това е Сорос. На американците е ясно, че двамата или това е, как се казва, последен гърч преди да си отидат от живота. И двамата са на 100 години, как се казва. Те са на огромни, нали, Рокфелер е известен с пресаждането си на сърца и така нататък, само и само да удължи живота си. Сорос е човека, който се е впил да разрушават сега съществуващата социална система. Целта е явна. И е на американци и на руснаци. Но отказа, който 6 пъти Путин се обръщал към Америка с молба да се създаде една обща организация, да се създаде една обмяна на информация и да се подготвим за един такъв контакт. Това не става. Явно американците и англичаните, т.е. особено на Америка, както каза Стивън Бастър, те държат основния кост, 75% от информацията. Т.е. може би американците са единствените, които имат реални контакти, са имали. И явно разкриването на тези архиви, които може би ще косват главата на Хилари Клинтън, ще разкрие до каква степен американците, било то на политическо, било на технологично ниво, било на така нареченото тези милиардери от типа на Рокфелер и Сорос, са натрупали пари на базата именно на възползването от тези контакти. И се говори, първо, Стивън каза така, ние до 10 години трябва да имаме реален контакт. А до 35 той ще бъде изключително вече отъпкан. Но как се определят тези години, професор Филипов? До 10 години, до 35 години. Защо някой не каже, да речем, до 2 години? Така. Значи тук точно такъв въпрос ми задавате, много хубаво. Ако Хилари Клинтън изпълни обещанието си, ние говорим, че следващата година, юни месец, ние ще се събереме в Вашингтон. Организира го Стив Баскет. Той ще го направи, за да можем да се подготвим реален контакт да бъде до 2-3 години. Тоест, ако не се замотае на правителствено ниво. Ние просто в момента не знаем те как ще отскочат. Обществото вече навсякъде е назряло. Значи аз не знам тук в България как е, но в Америка се говори, в Англия, в Италия. Хората директно говорят. Никой не говори за летящи чинии. Никой не говори за това дали си видял, какво си видял и така. Говори се за реално присъствие. Това не са фантасмагори. Явно има вече доказателства, стотици на реално присъствие. Но това криене, това избягване напряко. Значи, тези, които го крият, те искат да избягат от това, че трябва да се скрие техния източник на мощ. Или обратното. Разрушаването на тяхната мощ. Защото ако един извънземен разум се яви, той ще ни даде друга алтернатива за живота. Не напразно в момента се наливат пари в мултимедиите. И това го казва и Гари. Наливат се, за да се създават филми за отрицателното влияние, за агресивността на тези извънземни. За да може хората да бъдат страхливи към един такъв контакт. А те не са агресивни. На всички е ясно, че 20, 30, 40, 50 хиляди години на Земята те са идвали. Те са могли да ни изгорят отдавна, ако са имали някакви интереси. Човечеството ни върви по същата тая хуманна нишка, въпреки че тя е много страхлива, но ние вървиме да усвояваме на космоса по същия начин. Ние вървиме да отидем на друга планета. Да, има
лошия замисъл за всеко ходене от нас, че ние искаме да отидем на Луната, да направим ресурсна база и така нататък. Ние искаме да отидем на Марс, да направим база и така нататък. Те не бяха ли отдавна заети от други цивилизации, професор Филипов, и Луната и Марс? Вижте, значи, ето ви това. Защо се крият данните от Викинг? Защо се крият данните от Apple? Защо се крие? Кому е нужно? Защо Apple 82 година спира като програма? Нима тези милиарди, които се харчат от Америка за глупости, не са им били достатъчни да изстрелят за 3-4 милиона няколкото ракети, които са били готови? С каква друга информация разполага Paradigma Research Group, както е позната в интернет? В момента съм в преговори с един човек, професор Фридман. Той е канадец, на 86 години, който миналата година трябваше да дойде на нашата конференция, но тази година ще дойде. Той около 15 години е работил в инициативата на Рокфелер. Но как така в тази инициатива попадат имената на Бил Клинтън, Хилари Клинтън, един вице-президент, Ал Гор, шефове на ЦРУ? Как става всичко това? Вижте, става с пари. Значи всичкото това, което е направил Рокфелер, значи там се създава една общество, че тази база данни, тя ще бъде приоритет на определен кръг хора. Да, за голямо съжаление, там има в тая инициатива около 30-40 учени. Но ученият, без да обижда моите колеги, но като му се покаже една бала пари, е като магарето с морково и тръгва след нея. Там нещата са ясни, посочва се, че трябва да се направят открития, трябва да се направят разработки и така нататък. Но крайната цел е обсебването на информацията. Аз съм го казал при вас. Един руски милиардер, Милнер, а и това дискутирахме ние в Сан Марино. Милнер се обръща към учените и казва: аз ви давам 100 милиона, за да разработите технология, която да осигури контакта ни с извънземни. Това беше преди 2 години. Аз участвах в консултативната група тогава и ние го дискутирахме сега в Сан Марино. Защо изведнъж цялата активност приключи? Защо? Защото просто елементарно английските ни колеги, учени, за съжаление, Стивън Хойкинс, Мартин Рис, те, усещайки вкуса на парите, капсулират тази задача в Англия и решават, че те ще използват тия 100 милиона за именно техни интереси научни. Значи това, което ние обсъдихме и в Сан Марино, и това, което ще го обсъждаме сега тук в ноември в София, и това, което ще се обсъжда до година, че човечеството, т.е. ако искаме да решим проблемите, ние трябва да сме заедно. Ние не можем да се фрагментираме. Ние не можем... Значи, ако те искат да имат контакт с нас, те трябва да разберат, че ние сме едини. Ако видят, че имаме фрагментарни групи с различни целеви интереси, всеки разум ще каже: ами, я ги остави тия да си наредат пешките на шах и тогава да решиме проблем. Ето това е в момента егоизма, защото всеки разбира, че часът е настъпил. И този час ще даде на някой тези 2 хода напред, пред всички останали. Но не е ли това една спекулация? В Съединените американски щати предстоят избори, Хилари Клинтън е кандидат за президент, изведнъж се появява точно такава кампания от група хора, Paradigma Research Group, която... Ама вижте, Paradigma Research Group не е сега създадена. Значи тя е отдавна. Тя съществува отдавна. Сега в момента те се захапали, защото тя изплюва това камъче. На всички е ясно, че тя 15 години е в управителен съвет на тази Рокфелер инициатива. На всички е ясно, че тя е работила там. И понеже тя, за да може да излезе пред Тръмп на няколко гърди напред, тя усеща тази интересна история, защото за разлика от нас, които ние усмиваме тук извънземния разум и извънземните цивилизации, Америка е много болезнено настроена на това нещо, защото там нещата не се крият. МУФОН е една организация, която може би искам да ви кажа, че е най-мощната в целия свят. И тя публикува, и тя непрекъснато работи с информация. Никой не крие. Значи, нито Англия, нито Франция,
нито Германия, нито Холандия, нито Норвегия. Значи, норвежските колеги в момента са гърдина пред всички, защото там има страшно много аномалии. И това нещо, в един момент, тя се изхвърля пред тях. Това не е кампания. Това не е кампанийна история. Значи, те точно това казват. Ако е кампанийна, те ще започнат война срещу нея. Ако тя е решила да набере плюсове с това нещо. В момента всеки знае, че всеки държи някакъв кос. И този кос е фактически информация, която обществото трябва да разбере. Кратка пауза и продължаваме разговора. Стивън Басет, изпълнителен директор на американската Paradigma Research Group, вярва, че може да настъпи голямо развитие по темата извънземни цивилизации. На специална конференция в Италия Басет разкритикува Барак Обама и Хилари Клинтън за укриването на информация от жизнено значение за човечеството. Той добави, че британският премиер Дейвид Камерън ще предприеме подобни действия веднага, ако Обама разсекрети данни на САЩ за звездните цивилизации. Професор Филипов, но как така днес, в наши дни, при толкова много информация, при толкова много данни, при толкова налична, не само в интернет пространството, визуална информация, никой не се осмелява да каже да, това е факт. Не е така. Значи, когато започва инициативата Рокфелер и когато тя е замислена много отдавна, тези среди, които участват там, ЦРУ, президентската администрация, учени и така, не са разчели, че обществото ни е прозрачно на информация благодарение на интернет. Тази информация започва да се просмуква. Тя започва да просмуква през мембраната на сигурността. И аз и минали път ви казах, за голямо съжаление, Америка и въобще държавните служби в Америка, в световен мащаб, пазейки собствените си интереси, се оказват страшни лъжливи овчарчета. Те отричат много неща. Най-лесното е, преди да дадеш обяснение на обществото, да го отречеш. Най-лесното в науката да не решиш една задача, да кажеш, че това е глупост. Това е един, как се казва, рефлекс на тези среди. Но в момента се оказва, че не може нищо да се скрие. Зона 51. Документите, които са свързани с Розуел. Значи аз искам да ви кажа следното. Аз не правя реклама, но ние тази година ще се събереме тук ноември месец. Ще обсъдим сценарий за до година. До година се навършат 70 години от Розуел. Какво ще покаже мадам Хилари Клинтън като президент или като кандидат-президент, зависи от много какво ще се говори до година. Но ще има мероприятие. Ще има в Италия, ще има в Вашингтон, организирано отново на сенаторско ниво от Стив Басет. След това ще има мероприятие европейско, ние сега го гласиме за София. Аз живот и здраве, всичко да мине следващия ноември до година. Така че хората трябва да разберат, че вече няма какво да се крие. Преди дни Барак Обама официално заяви, че ще разкрива подобна информация, която откриваме във Фейсбук страницата и на Стив Басет. Така. Ето ви потвърждението на лъжливото овчарче. Барак Обама преди 2 години каза, че няма такова нещо. Той се кълнеше, че няма информация. Притиснат въгъл от Хилари Клинтън, той в момента е длъжен да го направи. Защото в крайна сметка обществото напира. Вижте, една от нещата, които в момента в обществото се гради, защо Сорос и Рокфелер искат да разбутат нещата. В хаоса на обществото
Хората не могат от всекидневните си проблеми да вдълбочат, че ние имаме една перспектива в космоса, ние имаме една среща пред себе си, ние имаме една цивилизация, която ще ни протегне ръка. Имаме един скок в живота. Защото, вижте, парадигмата не трябва да бъде сменена така степ бай степ. Тя трябва, това говорихме, тя трябва да бъде на квантово ниво, трябва да отскочи. Тоест, ние трябва драстично да сменим менталитета си. Ние не трябва да сме расисти, ние трябва да се осмислиме за храненето, ние трябва да осмислим енергетиката си. Тоест, начина си на живот. Ние сме се движили 2000 и кусур години по една спирала. Тая спирала трябва да бъде отскочена нагоре. Тоест, за да разбереме, за да станеме космическа цивилизация, за да може да ги разбереме тях. Защото те ще дойдат с нещо ново. А ние ще ги гледаме като папуасите, които идват белите хора в джунглите на Амазония. Ето това е. Това е необходимо. И той започва сега и той да просмуква. Това са нещата. Това са проблемите на тая глупава политика на криенето. Вижте, А в каква степен? Най-страшното нещо, извинявам, че ви прекъсвам. Най-страшното човек, когато знае истината, да я крие. Да лъже. Вие знаете като ученици. Лъж, той ти се натрупа. Или учиш, не си учиш уроците и ти се натрупат ненаучени уроци. Значи, по същия начин, то се натрупа лъжа. И в един момент ти вече не можеш да минеш по спиралата, трябва да скочиш и да кажеш, да, съжалявам. Нали? В каква степен имате доверие на висшия политически елит, професор Филипов? Вие, Басет, цялата група, която бяхте заедно? Никаква. Вижте. Значи аз не говоря за България. Аз говоря за уния там, които командват света. Това са американци, руснаци, французи, германия. Ние сме тук пионки. Нашите, каквото им наредат, това правят. Нямам доверие. На никого нямаме доверие. 2000 години ние на никого не трябва да имаме доверие. Знаете ли какво каза монсеньор Баски в този форум? Той се изправи и каза, ако някой мисли, че Господ е създал Вселената, много се лъжи. Цялата зала стана. Това е кардинал, който се занимава с наука. Той е математик, квантови компютри са му специалността. Той казва така, ние сме учили хората да вярват в някаква глупост. Сега ние преосмислиме нещата. Религията е за ниското ниво на менталитет. По същия начин, и питате за какво да вярваме на тях. Те мислят, че ние сме мравки, че ние сме блато, че ние не сме неграмотни. Защо обществото последните 20-30 години му пада нивото на образование? Му се сваля нивото на образование. За да може то да бъде лесно управляемо. Защото вижте, религията е била създадена за да се управлява неграмотните хора. Съвременната религия се базира на нискоменталитетната култура. Масовата култура. Защо гледаме Big Brother? Защо гледаме веселбарски предавания, а не гледаме нещо, което да те накара след работа, вместо да се хилиш като идиот и да изпиеш една ракия, нали, пред телевизора, да гледаш нещо, което да се замислиш. Това не е интересно за обществото в момента. Защото нивото ни е паднало на това. Ние се радваме на ниско качествени предавания. И това е в целия свят. Книгите, които се четат. Защо никой не чете Ани Каренина или Толстой или някой от тия тежките литературни Война и мир? Аз се сетих за тях. Ами защото трябва да се мисли. Четете някаква булеварна литература, която е елементарна. В Япония аз съм се шокирал, например, като гледам, че средният японец не чете книги, а чете комикси. Защото това ниво му е слезал. Не, че той не е културен. Така са го свалили. Мнозина биха припознали себе си, други биха ви обвинили в спекулация. На кое твърдение да вярваме? Вижте, който както иска се препознава. Ако някой се обиди, да ми се обиди. Ако някой счита, че съм казал истината, аз така мисля. Аз мисля, че
Да, аз за моите 63 години съм много преживял, но искам да ви кажа, че съжалявам, че много късно се заех с тая мисия да покажа на много хора неща, които не са ги виждали. Аз виждам средното ниво на студентите, колко е ниско. Знаете ли, че в момента съществува така наречената официално интелектуално робство. Значи всички страни произвеждат някакви гени, включително и България. Талантливи деца, интелектуално, математически, така. Какво правят? Те ги засмукват в чужбина. Те ги слагат в тези фирми, които се наричат робовладелчески фирми. Те им дават пари, те им дават някакви обещания. Но това е съвременно робовладелчество. И остава една прослойка, празно пространство, без да има, как се казва, отскоци интелектуално над него. Ето това е страшното. И това, което искаме с вас да направим, и това, което трябва да се направи, и тая парадигма да се промени, да се накарат хората да се замислят, защо става така. Значи, някои се оправдават икономически, някои така, но то става. Защо Америка изсмуква мозъците на Европа и на Азия? Това е целта. Тя фактически опразва обществото от мислещи, защото те по-лесно се управляват. Отворихте една голяма скоба. Професор Филипов, благодаря за това ексклузивно интервю.